снимаме как караме. Айде, почваме да караме. Една секунда изпусна стойката. Айде хора, почваме да караме. Ще караме с аз, един мой приятел и на моя приятел, приятелката. Те не са гадиши, просто са приятели. Обърни се! Ето ги, единия се казва Ивана, другия се казва Крум. И сега ще караме! Не знам какво се вижда, ама... Мале, те се опитват да ми бегат. Хора, може би малко така ще по-друса, ама... Какво да направя? Чантата ми е малко по... Просто стойката ми е малко по-такава. Интересно, май кой ще бутна? Ега, тия вече ми избагаха напред. Нека тия ми избагаха. Чакайте! Чакайте! Хора, една секунда. Хора, продължаваме, имаше кратка пауза. Айде хора, сега трябва да кажа четвърто. Сега трябва видеото е малко по-добро, защото си оправих стойките. Оправихте стойките, хора. Сега е много по-добре. Сега, ето. Сега би трябвало да ги виждате. Да. Сега караме към една градина. Обаче водачът ни е това там момиче. Ама и то не знае къде се намираме. Майко мила! Тук спирачките са ми никакви. Тук само може би ще има тръни. Обаче това не е проблем за мене. Защото за стоп трън губи. Обаче камъняците малко повече така друскат. Ето хора, тук минаваме по някакви бати и сигурните пътеки. Леле. Къде се накачаха тия? Инче хора, това е някакво влогче, защото обаче в момента няма как да снимам хора. Хора след един месец сигурно пак ще има. Как да окажа като вчера. Не. Майко се бутна. Съвсем ги изгубих. Те ги нема. Изпариха се. Нито натам. Буквално те се изпариха. Иначе. И за качеството е една идея. Малко. Добре. Нема ги. Мана нема ги. Къде са, бе, брат? Ето ги! Спирам хора клипа,